на вас. Радваме се, Чорбани, как е прасето? Мазно ли ще? Нашия празник и почетохте нашия дом. От край време във всяка балканджийска къща клането на прасето не е само ритуал, а дълго чакан празник в цялото семейство. Помагат роднини, близки, приятели, съседи. Много ни е мъчно за нашия Гошко. Цяла година го обоявахме. С копривица и млекце от козичката хранихме. Хайде, мъже, хващайте се, че работа ни чака. Добри гости са ни дошли. Трябва да ги нагостим, да ги напоим. Хайде, Кайлия, на прасето. До година 2 пъти по-голям. Ай, Боже, да! И стопанката да слуша чурбаджия. Хайде! Не закъснява да храни прасето и да прави салат. Чорбаджи, колко кила е прасето? 130-150. Ама аз колко ще излезе? Да припържи стотина. Не е ли много, бе? Добър ден! Здравейте! Здравейте, Емилия Славова с вас. Я да опитам и са, нали? Най-хубавите продукти, млечни с мляко. Това е малко натрошение, така че... Айде! Ето един от измия, Министърът на труда и социалната политика господин Тотю Младенов, госпожа Десислава Танева, председател на Комисията по земеделие и храни, 41-то Народно събрание. Заповядайте, скъпи гости, тук на сцената. Господин Христо Христов, народен представител в 41-то Народно събрание. Господин Евгений Стоев, народен представител. Господин Иво Маринов, заместник министър на икономиката, енергетиката и туризма. Господин Ивайло Иванов, изпълнителен директор на Агенцията за социално подпомагане. Професор доктор Пенчо Пенчев, областен управител на област Велико Търново. Аплодисменти, разбира се, господин Митко Стайков, областен управител на област Търговище. Тенчо Тенев, заместник директор на Агенцията по храните. И депутатите Николай Костадинов, Мирослав Петков, Аспарух Стаменов. И сега, специалните аплодисменти за кметовете на общините. Цонко Цонев, кмет на община Каварна, господин Даниел Панов, кмет на община Велико Търново и госпожа Детелина Борисова, кмет на община Стражица, както и кметът на община Златарица Пенчо Чанев. Гости ми, позволете да дам думата на домакина на това специално събитие. Кметът, господин Млъзев, заповядайте. Уважаеми господин министър, уважаеми господин Маринов, уважаеми дами и господа народни представители, това е един празник, който еленчани отдавна очакват, отдавна искат и много се радвам, че именно днес имаме възможност да го организираме. Ще ви кажа след малко защо. Но първо да споделя нещо, което винаги съм си мислил, и това е, че когато отида някъде на среща, било при колеги, и като стане въпрос, че съм кмет на община Елена, едно от първите неща, с което ме посрещате, вие правите там един деликатес, вие правите еленски бут. Как е? Има ли бутове по Балкана? Разбира се, еленския бут не е единственото, с което градът ни и нашия регион може да се гордее. Пожелавам на всички, бъдете здрави, усмихнати, веселете се днес и дано празника да пребъде в годините. Честит празник! Уважаеми господин кмете на Елена, уважаеми народни представители, господин областен управител, кметове от цялата страна, виждам, че има тук много представители, уважаеми дами и господа, жители на Елена и гости на Елена, искам да ви поздравя с този великолепен празник, който се осъществява и с подкрепата на Министерство на икономиката и туризма и Министерство на земеделието.